Здравейте, здравейте, скъпи зрители! Добре дошли на кафе! Много готина песен започва днес да звучи в ефира ни. Тя е на Дара. Новата песен на Дара е специален наш гост днес на кафе. Усмихната Слънчева ще ни разкаже и за музика, ще ни разкаже обаче и за нова любов. Надявам се в живота си. След това идва Теню Гогов с чудните си истории, с много настроение. А малко по-късно пък Сашо ще ни разкаже за удивителната история на един атлет от Сомалия, който е жертва на трафик, пристига в Англия, там има много нерадостна, тежка съдба. Повече за това, Сашо, малко за това, за този атлет Мо Фара, загатна ти преди време, точно Криси, така, да. Но днес ще чуем много подробности от Сашо. Здравейте, колеги! Здравейте! Здравейте. Всички такива най-любопитни новини тръгват от нас. Прави ли ти впечатление? Ма как ето, да не ми прави впечатление? Криси само каза Мо Фара, преди там 2-3 седмици и вече целият свят гърми за... с истории за Мо Фара. Това е жестоко нещо. Ние го направихме. Не само това, аз като споменах и BBC засне филм за него. Да. Акцент от филма трябва да вземеш, Криси, защото трябва, ти си трябва. Важен... Съгласна съм, Роми, да. Така е, уважаеми зрители, ние сме избора на красивите. Малко по-късно за един човек, само да кажем, който не взима процент от филма. И не мога да не ме прекъснеш. Да. Те няма как да не ме прекъснеш. Добре, извинявай. Добре, искаш ли да започна с нещо, без да ме прекъснеш? Най-добрите неща започват с Д, А и Р. Дар, Дара, нова песен, Дар, Дарин. Съгласна съм, нов филм, нова песен и аз ще пускам нова песен. Да, знаете, да. Започваме с любопитни факти. Знаете, сега е разгара на купона. Най-големите купони, най-готините партията стават през лятото. И заради това ние, които сме родени през лятото, празнуваме най-хубавите рождени дни. И сега ще ви представя един звезден рожденник. Блян на толкова много дами, въобще той е твърде яростен, твърде бърз, Вин Дизел, скоро от празнува рождения си ден, вижте по какъв начин. Това е вече към края на поредната, вече не знам коя Хикс серия. Десета. От... Десета ли е? Да, с този хикс, естествено, че е десета, вярно. Римските числа, нали, са с такива кръщите и чертички. И екипа го изненадва много така приятно, пожелавайки му там честит рожден ден, страхотна торта, страхотни къпкейкчета там има отстрани. Човека се опитва да каже нещо с идея да им благодари, обаче просто тръгва да казва нещо и казва, не, безмълвен съм, нямам какво да кажа. Целият екип страхотна изненада. Ами тогава, като сме тръгнали, мога ли сега малко да те прекъсна? Ти ще се радваш, че съм те прекъснала. Добре, да, като добре. Като сме тръгнали с рожденници, днес моята любима приятелка Кремена Халваджиан е рожденничка. Да, честито! Бубе, много те обичам, прегръщам те, да си ми здрава и до мен. Ами Кремена и от мен честит рожден. Аз се познавам и съм работил. Ами всички я познават. А между другото, само да те допълни съвсем маничко, да. Защото Гала каза Мо Фара и наистина неговата съдба е изключително интересна. Вин Дизел има не по-малко любопитна съдба. На него майка му е порно актриса, не си знае бащата. Изобщо трябва и за него филм да се направи документален. Ами ти си казваш и се случва. И се случва, да. Вие помните ли то откъде тръгна всъщност, защото всички се го спомняме с епизодите на поредица Бързи яростни. Той изгря в филма на Стилбърг Спасяват на Реди Райан. Точно, това е големия късмет. Да, да. Малка роля, обаче... Да. Дарина е започнала на 7 годинки в театър. Аз не знам ти как... Кога. Много по-рано Слънчице. Детска театрална школа. Един ден, когато дойде и моя ден да напиша автобиография, защото трябва да натрупам още опит зад гърба си, като напиша автобиография, там ще пише кога ще съм започнал. Ще пишеш автобиография. Да, ами, ще му я напиша. Криси ще ми я напише. Добре, да. Докато се говорим още за Вин Дизел, да ви покажа една голяма наша. Нина Добрев, че му е честитила рождения ден. Те се оказа, че се познават. Ето с една такава снимка в Инстаграм тя се публикува. Той отдолу е сложил сърце. Така че, явно това наистина е Вин Дизел. На снимката той сигурно няма да получи поздравление от един много известен и познат на нашия панел човек, Скалата, защото знаете, че те са много лошо скарани. Скалата го беше нарекал на пудрен задник преди време и още не могат да си простят и съответно Скалата няма да бъде в новата част на... Сериозно? Да. Той е толкова хубав цвят придаваше на Бързи яростни последните там 3-4 серии, в които участваше. Не се знае, може да е само пиар трик. Не е пиар трик, не участва Роми в нито една от бъдещите части. Не съм го помолила. Не можем да се помолиш, но докато сме на вълна здравеняци, вижте Крис Хемсуърт.
Тор, по-известен у нас. Който честити рождения ден на своята съпруга Елза Патаки по много интересен начин. Вижте го този огромен мъж, който не знам дори колко килограма тежи. Как е седнал в това малко деликатно създание и написал: ти си моята скала, на която мога да се облегна, само че си по-удобна. Скала по-мекичка. В случая, да. Но той, освен че физически е много впечатляващ, и е много готин пич, наскоро прочетох нещо много симпатично, че неговата екранна половинка Натали Портман е веган и абсолютно се ужасява от какъвто и да е допир с месо. Той, за да поддържа тази мускулатура, буквално на всеки час трябва да яде месо. Обаче, когато са снимали сцената с целувката във втор, той не е ял цял ден месо. Мъж да се откаже от протеина си, когато блъска я, което Дарко ще потвърди, е сериозна жертва. Браво, Крис. Голяма жертва е направила. Как го е направил това нещо до този момент? И аз ще жертвам за Натали Портман и аз няма да ям месо. Гал, аз за теб спирам мляко, яйца, плодове. Ма ти си моя тор, Жоро, аз като те видях гол в басейна с детето ти, как го държа като чук? Много хубава ръка беше показал. Добре, добре. Между другото, Гал, като каза басейн, Жоро, ти намери ли си места на басейна? Ами малко трудно, ама си хвърляха влията, да мога да ги запазя. Не от сутринта, от сутринта. Е, вярно ли си хвърлиш кобилето? Шегувам се. Просто ти помагам да си направи прехода, тя иска да ме... Вие не вярвате ли, че това се случва? Аз онзи ден попаднах на едно...